рамките на тази седмица сме заложили няколко инициативи и дейности, които са залегнали за нас в нашия проект. Ние сме равни, имаме същите права. По програма Еразъм, както знаете, то е двугодишен. Миналата година коментирахме това и тази седмица на толерантността всъщност е и по повод Деня на детските права, който е Международният ден, обявен на 20 ноември. Започваме днес, 16, с уроци за страните партньори, с които сме в проекта. Всяка една от групите ще има възможността да се запознае с конкретни неща, свързани с страните партньорки, традиции, обичаи, кухня и местоположение за по-големите ще имат тази възможност. Утре е деня за приказките ни, които са нарекли сме ден на приказките, приказки от цял свят, като приказките, които са подбрани, поуката, която децата накрая трябва да извлекат, е свързана и с техните права. В сряда имаме едно изложение на автентични национални костюми на етносите, която ще се проведе в Ръжена. Тази изложба ще бъде направена с много голям снимков материал. После тези снимки ще бъдат изложени на изложба тук в централната сграда в Казанлък. Утре децата също ще имат и възможността за театрален спектакъл, който се е платен от проекта и се нарича Телефон 112 на театър Сливен. Той е свързан с тези организации, децата на практика да разберат кои са организациите в България, които могат да им помогнат, когато техните права са нарушени, от кого те могат да потърсят помощ. И това е единият телефон 112, както знаете. Кога могат да потърсят такава помощ? В четвъртък сме заложили майсторийки, чудесийки, които са свързани децата със своите родители, защото едно от правата е децата да имат семейство. Аз имам право на семейство и да бъда обгрижван в своето семейство. И заедно със своите родители те ще изработват такива майсторийки, чудесийки, които предвид наближаващите коледни празници ще бъдат свързани малко и с Коледа. В петък завършваме с празничен концерт, който също е посветен на нашите партньори. Всяка една от групите в детската градина е научила песен и танц на някой от партньорите по проекта. И това е по този начин. Ние ще отбележим всъщност тази седмица и акцентирайки върху деня 20 ноември, още веднъж повтарям, за правата на децата. Децата, които са малко по-големи, за втора година вече осъзнато работят по този проект, действително първо научават много за своите приятели в съседни страни. Второ, нашата идея е по-скоро насочена към това те как сами да знаят в какъв момент могат да се защитят напълно самостоятелно, ако е необходимо. Трето, партньорите също отчитат по проекта, че нещата, които като дейности са направени и популяризирането в общността като цяло, в семействата, където се говори за правата на децата, действително има смисъл и е с положителен знак онова, което се прави по проекта. Освен това, децата научиха много нови неща, свързани с езикова култура. Имаха възможност да направим един уебинар с партньорите ни в Полша. Скайп връзки се осъществиха и за тях това е нещо много интересно. Така или иначе, ние казваме, светът е малък, а пък ние се глобализираме. И децата също го осмислят, за тях е много приятно. Март месец, когато тук бяха нашите гости, имаха много добри взаимоотношения и гостите ни оцениха, че нашите деца до известна степен са разкрепостени, че те могат, някои общуваха на езици, например в филиала ни в село Ръжена, на турски език с партньорите ни от Турция. Бяха много учудени, че децата знаят, живейки в България, те знаят този език. На английски език с някои се опитаха тези, които изучават английски език. Стана интересно. По принцип, от много рано се говори за
гражданско образование. Гражданското образование като част, правата на децата като част от това гражданско образование не е тема от вчера, не е тема от днес, говори се от много време и аз смятам, че действително е полезно да се знае какви са нашите права, респективно детските, и как ние бихме ги защитавали. Както виждате, не на празно обществеността, дори в телевизиите подемат такива инициативи, не на агресията на деца, не на насилието. Няма да споменавам сега имена и телевизии, вие ги знаете, такива известни личности, които се стремят действително, защото в нашето забързано ежедневие смея да твърдя, че понякога без да го осъзнаваме, ние нарушаваме правата на собствените си деца.